да кажа, че съм щастлив, че можах да изпълня една от големите си мечти да построя нашия дом на спортната общественост. На всички вас! Нека си пожелаем да имаме и незабравими мигове с любимия отбор. Искам да завърша с думите на големия българин, революционен поет Христо Ботев. Само този, който е живял, изпал и страдал с народа си, само той може да го разбере болката и да му помогне. Още един път благодаря на всички, които спътнаха нашата мечта. Бъдете живи и здрави, успехи и честито!